Министерството на регионалното развитие и благоустройството ще пренасочи над 40 милиона лева от оперативна програма Региони в растеж 2014-2020 година към Министерството на здравеопазването. Целта е да се осигури най-необходимото медицинско оборудване и консумативи за борба с коронавируса в страната и за реакция по време на криза в системата на здравеопазването, съобщиха от МРРБ. С ресурса ще бъдат закупени респиратори за нуждите на лечебните заведения, които приемат пациенти с COVID-19, предпазни средства и тестове за изследване на коронавирус. Апаратурата и консумативите са определени от министъра на здравеопазването. Средствата са осигурени от спестен ресурс по 4 от приоритетните оси на оперативната програма и насочени към Здравното министерство. Решението трябва да бъде гласувано и от Комитета за наблюдение на оперативната програма, с което да се направи изменение по нея на неприсъствено заседание. Предложението за подпомагане на здравните власти е направено след обстоен анализ от управляващия орган на програмата и е в изпълнение на предложението на Европейската комисия за промяна на общия регламент, който позволява на държавите да мобилизират допълнителни средства за справяне с кризата в рамките на техните оперативни програми. Изменението предвижда извършените разходи да бъдат допустими, считано от 1 февруари 2020 година.